много режими и цели да се случват. И сега, не всички трябва да са там в дясно. Това, което ние разбрахме, е, че първо трябва да намерим къде по тази скала се случва училището в момента, в който започваме да работим с него. И в нашата работа се стремим да ги побутнем по-надясно. Но не всички са готови да кажем да са там. Нали? Така че това е много внимателно, защото ние, ако им сервираме на всички такива пространства, те няма да ги ползват. И това като архитекти е страшно голяма отговорност, че нали, трябва да оцелим точно какъв вид съдържание искат училищата да случат. И сега ще ви покажем всъщност два примера с малко повече детайли. Ами, това е средно училище Христо Ботев в Карнобат. Както виждате, класически лекционен режим, чинчета, дъската с фокус към учителя, пък дори има и амфитеатър. Между другото, за да бъде максимално негъвкаво, това беше от бетон. Така, днес това изглежда по този начин. Картачите влязоха и направиха пространството така, че да може да помещава повече режими на учене. Между другото, много се радваме, че можем да показваме разпределение най-накрая на конференция, където разпределение ще бъде разбрано. Така че ще се спрем малко тук. Горе, естествено, може да видите оригиналното разпределение на училището, класически коридор с кутийки. Коридорна система, учениците идват, бие звънеца, тръгват, минават по коридора, отиват в междучасие и отиват към следващия кабинет. Сега това долу вече е с резултата на един много интензивен процес, който имахме с училището. Това конкретно училище много добре знаеха какво искат и честно казано доста ни поизпотиха. Имахме много варианти на това разпределение. И най-лошото, между другото, то всъщност е прекрасно, шегувам се, че те накрая започнаха много добре да разбират какво е разпределение и софити и такива неща и чертежи и разгъвки започнаха така много умело да ни дават обратна връзка. Това е Да Винчи център, едно крило, около 600 квадрата, в него има Makerspace, лаборатория за научни изследвания, студио за аудиовизуални науки, т.е. подкаст студио, място, където те правят стоп-моушен анимация, една страхотна голяма библиотека, бялата стая, за което ще ви разкажа малко по-късно, и едно пространство. Сега, тъй като подозираме, че колегите след нас така доста добре ще изтъкнат на особеностите на гъвкавото пространство, само много набързо, в днешно време пространството трябва да е лесно за пренареждане от учители и ученици бързо. Това чисто като принципи, тежки корпусни мебели трябва да са по периферията, в средата мобилни, за да могат бързо да се разкарат. Общото пространство трябва да може да приютява учебни часове. Не е казано, учението вече не е нужно да се случва само в класната стая. Визуална връзка е хубаво да има между пространствата. Да се гледат. Много интересен феномен, когато отвориш един прозорец, винаги учителите се притесняват, че ще е шумно, че учениците отвънка по коридорите ще пречат на учебния час. Не е така, те виждат какво се случва и сами вече се нормират. Нещо, което също е много трудно за нас като дизайнери и архитекти е да оставим и пространства, които да не пипаме. Непрограмирано пространство. Място, където самите учители и ученици с време, когато си навлязат и усетят своето пространство, те да си го пренаредат. Не е нужно всичко да им измисляме ние. Библиотеката, между другото, библиотеката вече тази визия, която много често срещаме в училищата, е една библиотека, която е склад за книги. И вътре никой не стъпва. Защо ли? Вече библиотеките по цял свят имат съвсем нова визия, нови процеси се случват вътре и те малко този култ към рафтовете с книги остава, но вече то става място за хора с книги, но може и без книги. Може да има сцена, може да има място, където просто да седат и да гледат филм, може да се съберат да направят проект, да проведат семинар, workshop. Не е казано вече, че трябва само да има рафтове и да няма място реално за човешката креативност. В случая тук имахме... Ние хубаво много така ви показваме едни планчета, обаче истината е, че тук има и все пак в света съществуват пожарникари.
И в случая нашата визия за отваряне на пространствата успяхме да я направим с един прозорец, но пък един прозорец към класната стая има голям ефект. Сега, започваме вариантите на това мити училище, които много бързо ще премина през тях, защото все още мисля, че нашия екип така, като ги види, си припомня какъв къртовски труд беше, но искам да забележите, виждате ли коридорна система с кутийки някъде? Втори вариант, трети вариант, четвърти вариант, пети вариант, шести вариант, седми вариант, осми вариант. Това, между другото, всичко е брейнсторминг в рамките на нашия екип, обаче и нещо, което показваме на учителите и те ни връщат обратна връзка. Тук в един момент започва да се формират едни нови пространства, защото искаме да направим едни хубави големи пространства. Може да видите как се появява втора евакуационна стълба, започва да се заражда, че да стане пространството интересно. Тук 10-ти вариант вече започнахме много да си го харесвахме. Влизаш в едно общо пространство, библиотеката е пред теб, се разгръща, поемът е, в дъното е лабораторията, амфитеатър за дебати, там долу се случват и арта. Тук вече така започнахме да го оформяме. Много бяхме доволни от този вариант. Представихме го на училището и в края на това представяне имаше две страни, които плакаха. Учителката по химия не беше доволна, че реално тя е на показ. Тя в това общо пространство няма никакво уединение, всички ще я гледат. Да не говорим, че ще трябва да премине през цялата библиотека с нейните материали и жената просто се разплака. В смисъл, наистина училищните сгради, те не са къщи, не е личен дом, това е обществена сграда, всички хора трябва да се чувстват добре в тях. Ние от друга страна също се разплакахме, защото директора ни каза, че пари за втора евакуационна стълба няма да даде. Така че визията ни за хубавото пространство, което прелива едно в друго, стана на пух и прах. И тук отново се върнахме към коридора, преместихме лабораторията, започнахме да мерим едни метри за евакуация от стълбището, 13-ти вариант, 14-ти вариант, 15-ти вариант. Вече започна да се заформя и това в общи линии е до голяма степен и планчето, което видяхте в началото. Нещо, което много набързо показвам визуализация, по принцип избягваме да го правим, но това е фоайето. Фоайето също може да бъде пространство за учене. Нарочно пода е с такава специална настилка като милиметрова хартия. Учителката по математика много държеше на тази идея и каза, ами разбира се, децата могат да легнат долу и да изчисляват площта си и обема си. Това е мечта за мен по математика. Искам в това фоайе аз да си провеждам моите часове. Бялата стая, отново идея на учителския екип, да остават следа тези деца. Най-хубавото, най-човешкото нещо е да оставиш следа. Естествено, ние като архитекти ще се изкушим там да сложим един светови акцент. Не, не може. Наистина е много важно учениците и учители да усещат пространството като свое и да могат да го променят. Така, това вече е лабораторията, не е визуализация, снимка. Лабораторията от другата страна с прозорчето. Студиото за аудиовизуални изкуства. Тук, между другото, това училище, те са много интересен образователен модел имат. Те чрез стоп-моушен анимация преподават всичко възможно в училище. И учат ли за фотосинтеза, ще направят филмче по тази тема. Обаче, правейки това филмче, ще минат през писане на сценарии, измислене на герои, изработване на фигурките, монтаж на филмчето, създаване на график, как да се случи това филмче. И ето интегрирано образование в едно пространство. Също така имат и подкаст, между другото. И ни споделиха, че след като има това пространство, вечер хигиенистите трябва да ги гонят от училище. Те не искат да си тръгват. Това, между другото, да, това са радетелите на този подкаст. И действително, училището в Карнобат е единственото училище, което си има редовен подкаст, един лав време се казва, и може да го видите в Spotify.
Така, вече малко по-набързо. Така изглеждаха нещата в 90-то училище в Люлин, когато ни поканиха, имаха желанието да направят нов STEM център в този вече ремонтирано пространство. Да, между другото, това са нови лампи, нови бои, нови шкафчета, нови противопожарни врати. Защото така изглежда едно ремонтирано пространство понякога в нашите училища. Това, което му се случи е това. Между другото, малко майсторите се отнесоха. Ние забравихме, че те понякога не четат съвсем чертежите. И бяхме оставили ни стени, но те решиха, че те нямаше нужда да така, че ги изградиха наново. Но това е финалният вид. И това, за което искаме да акцентираме, да, веднъж е контраста, разбира се, какво беше, какво може да стане. Разбира се, тук имаше и доста благоприятстващи фактори, като конструкцията ни позволи доста неща, инженера по пожарна безопасност направи ни скокове на мисълта, които също позволиха много други неща да се случат. Но имайте предвид, че самото училище по скалата, ние ги усетихме, че те дърпат много надясно. Те ни позволиха ние да ги допълним и в този процес, който видяхте в началото, усетихме, че можем да им дадем пространство, което те ще знаят какво да правят с него, въпреки че малко ще ги натисне от зоната им на комфорт. Това е всъщност преди ясна схемата кутийките с коридор. Това е какво се получи след това. Много, само две зони бих отбелязал. Това, разбира се, те си го нарекоха сърцето с сцената. Ако се сещате за детската рисунка, разбира се, че ние щяхме да се сетим да им сложим сцена, защото винаги в един център образователен трябва да има място за изява, но благодарение на това, което натрупаха самите деца в нас като впечатления, тази сцена стана наистина много активен елемент. И другото интересно място са тези класни стаи лабораторията и другата им стая, които, ако усещате всъщност минаването между тях, т.е. в един STEM център обединяването на предметите би трябвало да се изрази в учителите, които да могат да работят помежду си с класовете. И това изведнъж се получи не само по дължина, но и по вертикала. Ето го това всъщност изразено на живо, как се получава. Тук в обратните връзки, още докато бяхме в тези скици, които подобно на Карнобат видяхте, учителите тук ни биха спирачката, като видяха тия големи стъклени врати. Много бяха притеснени по какви ли не начини. Ще се вижда, ще се разсейват, няма да може да ги действаме тия врати, ще е шумно, някой ще ги събори и ще се пореже. Хиляди неща. И сега истината е, че тук прави чест и на директорката, която в този момент влезе в тази обратна връзка. Тя до този момент нищо не казваше нарочно и каза: вижте, ние искате ли да направим център на бъдещето или искате да направим там някаква средна история? Така че тя е човека, който натисна в тази посока, въпреки че разместихме с тях много неща, много се нагласеше, но действително днес те могат да провеждат биология, химия, физика, литература. В смисъл, те правят много повече от простите предмети на STEM в тези пространства, защото пространството им го позволява. Имаме и такъв тип пространство, уединено, спокойно. Има и много деца с специални образователни нужди, където единствено в тази стая слънце, която те я нарекоха по този начин, единствено там могат да провеждат часове с техните преподаватели, на други места това не може да се случи. Но разбира се, това място става любимо място и на всички деца. И това е нещо, нормален феномен в германските училища, например, но задължително да има такива пространства на всеки етаж. Тук се опитваме да ги въвеждаме. Ето тук също имаме едно кукло към лабораторията, подобно в Карнобат. Но виждате, наистина от постпроучването, точно това ни казаха, децата се саморегулират. Децата, никой не вика, никой не крещи в център. Е пълно спокойствие, защото децата във всеки един момент могат да видят в кое пространство какво се случва и като видят, че някой прави контролни, самички са по-спокойни. Това е безценно влияние, което за първи път наистина ни се доказа практически, защото сме го чели по книгите, че това е така, но друго си е да го видиш и да ти го кажат на постпроучване.
Това е лабораторията. Примерно тези бели дъски, които виждате, те са няколко и се стифират една за друга. Това е абсолютно идея на учителите. Те ни разработиха там на тези работилници, за които ви показахме, и ние го изпълнихме в действие. Има го на много места в самия център. Има и такива места, мънички, за малка група. Те също май после се отвориха на подкасти и почнаха да снимат и клипчета в това пространство, което е акустично, изолирано, много обичано. Едва ли не там, мисля, че има някакъв график, календар, в който да могат да го ползват. Между другото, от акустична гледна точка, това, което ни споделиха учителите, е, че вече не ги боли глава, като се прибират вкъщи вечер. Защото цялото това пространство е с много сериозни акустични панели, не просто обичайните. И това оказва голяма разлика върху преживяването на самите учители. Това много помага, разбира се, и на децата. Но също така, усещането в този център е точно за спокойствие. И това, което ни споделиха учителите, е, че е намалява агресията в цялото училище. Сега те не могат точно да ни кажат точно причинно-следствената връзка, но основно смятаме, че е свързано с това, което те ни споделиха, е, че има възможност училището вече започнали са да се познават децата вътре и това, че различните групи възрастови могат да пребивават в едно пространство, започва да се отразява на начина, който те се отнасят един към друг. Следователно агресията започва да намалява. И това е всъщност една от големите ценности на това пространство, въпросната сцена, за която ви казахме, и зона сърце около нея. Това е друг поглед, но наистина това, което най-много ни впечатли, е, че след реализацията на центъра всъщност се отвориха нови паралелки не само в 8-ми клас, както беше първоначалната цел на училището, но и нови паралелки за първи клас. И като цяло в момента тази тенденция хората, децата да се изнасят от края към центъра, нали, за елитните, като дойде времето за елитните училища, сега се обръща и хора, които са в центъра, да кажем, си пращат децата в 90-то училище, така че там на много нива, онези розовите цели, за които ви разказахме, ако си спомняте, успяха да се реализират по много нов начин. И да, в заключение ние показахме до този момент преустройства в държавни училища, но този подход и тези процеси реално са същите за сгради от всякакъв мащаб. Това е един образователен комплекс, по който работим в момента, с квадратура 12 000 квадрата, детска градина, училище, образователен център, библиотека. Сложна работа, но с различни хора, с много различни общности. Това, между другото, пък са хората, които ще обитават този огромен център и техните взаимовръзки. Но проучвайки точно кои са хората, които ще обживеят тази сграда и с много обратни връзки от тях, на ниво още първоначални идеи, в крайна сметка може да получим пространства като това или това. И това. Най-накрая една хубава библиотека, много ни се иска да има в България за пример. Така, много ви благодарим. Това е от нас. Благодаря на колежките. Впрочем, аз не бях гледал презентациите, но от тяхната презентация разбрах не само, че училището, образователните сгради от днес не са тези от вчера, но разбрах, че и презентацията от днес не е тази от вчера. Надявам се, че така ще продължим да проектираме и изпълняваме училища. И съм убеден, че това, което ни показаха младите колежки, не е възложено на инженеринг, което е
напоследък не е тенденция. То е зараза. Най-лесно, най-бързо, най-евтино, най-некачествено. Така, следващата презентация е на архитект Галина Милкова. Как да трансформираме българското училище от 20 век в образователна институция на 21 век. Заповядайте, архитект Милкова.